професията си в клиника Dentable. Тъй като стоматологията е наука, която се развива изключително бързо, аз непрекъснато посещавам теоретични и практически курсове, за да мога да осигуря на пациентите си високо ниво на лечение. В клиника Dentable работим екип от специалисти, заедно с една от водещите зъботехнически лаборатории в страната, за да можем да предоставим на пациентите си цялостно стоматологично лечение. В клиниката разполагаме с най-съвременното оборудване и качествени материали на пазара. Поддържаме изключително високо ниво на хигиена и стерилизация. Приоритет е да осигуряваме пациентите си съвременно и качествено лечение и същевременно спокойствие и сигурност.